Предъжно обратно, първи рунд вече в историята на националното първенство, в момента ще наблюдаваме рунд 2. Рунд 2 се очертава да е доста интересен матч. Имаме двама от така доста известните ни играчи, Димитър Петров и Теодор Иосифидис. Те, предполагам, вече са сравнително готови за игра, така че можем директно да скочим в играта. Видим какво става. Добре, ето ги, бъркат тестетата. Ще наблюдаваме точно два от най-новите декове, а именно Superheavy Sunrise от Purrely. И двата дека получиха уникален сапорт в последното издание. И сега ще видим дали са успели, добре да го интегрират в стратегията с двамата ни играчи. Хвърлят зарчето 5-5 за Димитър и Теодор хвърля 3-5. Ще видим, Димитър избира. Ще говорим най-вероятно за картите докато играят, защото рунда вече започна. Предполагаме, че Димитър ще започне първи. С Purrely. Purrely, котенцето, което поглежда най-горните три карти и добавя Purrely Spell или Trap в ръката. И имаме... Виждаме Trap картата. Тя работи като своенравен ранкъп. Избира Exceed чудовище на полето и призвава Exceed който е няколко ранка по-висок. Видим сега. Продължаваме с основната стратегия на Purrely тестето, а именно всичките им quick play спелове. Те имат по няколко ефекта. Един когато се активират, един когато дискартнат карта и един когато са тачнати като материал за Exceed чудовище. Не виждаме дроен логборд от страна на Теодор, което е често срещаният избор за хендтрап, който да спре Purrely стратегията. Какво виждаме сега? Sleepy Memory призова черната котка. Черната котка Purrely. Purrely. Черната котка е новото допълнение към тестет. Тя потърси My Friend Purrely, което е кантиня спела. Той е доста силен, доста хора го приличават на Sky Striker Multirol. Времето е започнало. Нещо друго, което трябва да имаме предвид. Така. И какво намери My Friend Purrely? Какво прави My Friend Purrely? Плащаме 500 точки, за да изберем 3 Purrely карти от тестето и да добавим една произволно. Естествено, това е доста удобно, тъй като можем да изберем 3 еднакви, да гарантираме изборът. В случая не сме изтегли някоя, но... Да видим сега в кой Exceed ще предпочита да влезе. Виждаме дискард във вторият Triple Tactics Talent. Може би е решил, че не са му нужни вече, щом Теодор все още не е хвърлен от един хендтрап. Да, надяваме се Димитър да не съжалява после за изборът си. И сега ще имаме ефект на Purrely отново. Purrely не е веднъж на ход. Всъщност нито една от картите на сето не е веднъж на ход, освен новата Purrely, черното котенце. Добре, Purrely пропуска. И сега идва ключовият момент, в който Димитър ще трябва да започне да призвава Exceed чудовища, използвайки ефектите на Purrely Main Monster чудовищата. Решава да използва черната котка. И да призове Плъм. Може да се екипира два спела от гроба към нея, така става с топ 4 материала, след това оверлейва дете Purrely-та за да направи лирлиск. Exceed-ът, който баунсва чува само на ти монстъри, трябва да се приема, че няма спер търн и Теодор веднага дава кайдж на Димитър, маха неговият Purrely Plump, което активира ефектът на continuous спела. И той си добавя 3 карти. Видим сега дали е почнал. Призвава Къщира Фенрир.
изтеглил доста силни гол секънд карти. Щира Фенри. Дали веднага ще използва ефектът на Фенри или ще предпочита да играе покрай Дроен Локбърт? Щира Фенри е добро допълнение към Superheavy Samurai стратегията. Играе се като малък енджин. Видим. Добре. Точно с тази цел най-вероятно и Теодор играе Къщира Фенри, за да може да минава такъв тип неприятни бордове. Лирилиск Ексид чудовището има ефект да детачва материал, за да върне в ръката специално призовано чудовище. Естествено Фенри не се призова само веднъж на ход, което означава, че Лирилискът е абсолютно безполезен срещу Фенри. Виждаме, че Димитър е седнал Enemy Controller. Доста интересен тек от негова страна. Да видим дали ще му е полезен в този матч. Сега ще видим най-вероятно стандартно Superheavy Samurai комбо. Можем да с интерес да наблюдаваме какво комбо е избрал Теодор за своят тесте. Както вече коментирахме, това тесте има доста опции, които всички започват по един и същи начин. Да, но в момента Теодор не може да приключи играта на място, понеже вече са отменен фейс 2. Започна той дискартва Superheavy Samurai Motorbike, който му позволява да си добави един Superheavy Samurai. Слага в скала Prodigy-то, което се помести в мейн монстър зоната, и слага другата пендулум скала, която също може да търси. И тук вече Теодор е поставен пред неговият избор. Какъв борд ще иска да направи срещу Purrely? Да. Това е нещо, с което доста играчи сме говорили. Нали, те адаптират стратегията си и крайните си бордове спрямо това срещу какво тесте и срещу какъв играч играят. Виждаме Normal Summon на Soul Piercer. Soul Piercer, когато спатнем гроба, може да ни потърси Superheavy Samurai чудовище. Не е веднъж на ход, това също е някаква завръщаща се тематика с новите карти. Те явно не са веднъж на ход, повечето от тях. Да, веднага Soul Piercer е линкнат в Scarecrow. Scarecrow връща дискартва Wagon, за да върне моторчето. Моторчето има ефект да увеличи левелът на едно машин чудовище с 2, което означава, че вече е четвърто ниво. 4-4 е 8. Това ни позволява достъп до... Добре... Виждаме в момента, че Теодор се опитва да направи синхо с два тунера. Точно така. Веднага е спрямо от Димитър. Веднага е хванато. Видим какво се случва. Дали ще може да рекавърне от тази грешка Теодор. Гледа се екстер дека, не е напълно сигурен в какво иска да влезе. Добре. Superheavy самураите играят и новият Stardust Дракон, който на Summon връща левел 2 тунер от гроба. За жалост не можахме да направим синхото с моторетката, при което нямахме и таргет да върнем. Теодор изиграва Баронеса. Видим дали това ще е единственото чудовище на ендбордът му. Soul Peacemaker екипира към неговото линк чудовище с ефект да го жертва и да призове Superheavy Samurai от тестето. Придава Scales, Scales връща Soul Piercer и това е още едно линк чудовище. Сега той най-вероятно ще има отворени зони за Pendulum Summon. Нещо, за което говорихме, че Superheavy Samurai получават достъп след това издание. Близата е в Ancient Gear Ballista. Ancient Gear Ballista може да потърси Ancient Gear чудовище, което е Ancient Gear Box. Когато Ancient Gear Box бъде добавен в ръката от тестето, той може да добави друго машина чудовище. Нека да видим какво избира Теодор да добави. За жалост не можем да видим. Но, добре. Призовава Superheavy Samurai и веднага го линква в Clifford Genius и сега ще предприеме неговия Pendulum Summon. Genius ще се активира и ще му добави
машина. А Теодор е избрал стандартният Superheavy Samurai път с Ancient Gearbox, който добавя Tunnelr. Tunnelr има страхотният ефект в гроба да се банишне и да върне 5 чудовища в тестето и след като разбърка да изтегли две карти, което се явява като фоллъпът на тестето. Сега вече използва ефектът на моторчето да увеличи нивото с 2. Нещо, което предполагам, той е активирал малко по-рано, но най-вероятно не е веднъж на ход. Добавя си Therion King Regulus от Clifford Genius. Да. Влиза в Savage, за да сваря още негейт на борда. Изглежда сякаш Теодор иска да направи стандартно, стандартен борд с няколко негейта. Може би най-базовият борд, който всеки Super Heavy Samurai играч трябва да знае. Мапулза, Savage Dragon с Баронеса и Regulus King Therion. В момента виждаме, че Теодор има 3 Omni Negate-а и Мапулза, която може да негейтне 3 монстър ефекта. Ето кои тънварат. Да видим. Димитър дали ще може да мине през този голям борд. Както споменахме преди малко, има enemy controller. Това може да му послужи доста. И също така трябва да видим какво ще изтегли, защото това е доста важно. Връща 5 машини в дека си, изтегля 2 карти. В неговият най-добър случай това ще са... Виждаме, че успява да използва баронеста, за да унищожи една от сетнатите карти на Димитър. Стандартно добър ход е с баронеста да унищожи собствен Soul Piercer, за да може да използва ефекта и да потърси още веднъж. Нещо, което най-вероятно ще случи така или иначе, използвайки ефектът на Regulus. Да, но така може да си подсигури фола да следващия ход със сигурност. Нека видим сега, връщаме се в ход на Димитър. Започва той с Purrely Sleep Memory. Да, което се надяваме да му даде достъп до някое от котенцата. Нека видим дали Теодор ще избере да негейтне Sleep Memory. Sleep Memory не дискардва карта за кост, което означава, че първо ще видим решението на Теодор преди резолюцията на картата. Теодор в момента може да си мисли дали иска да не гейтне, понеже момент може да има талант, но първият ход видяхме, че Димитър дискард на 2 на Triple Tactics талант, което може да улеснява неговото решение. Така, Sleep Memory резолва. Да видим какво ще реши да призове. Виждаме Purrely, който веднага е спрямо от Апулуза. Да, всъщност Теодор избира да спре ефектът на чудовището на полето, вместо да спре карта, която го призовава. Това може би е нож с две остриета, но виждаме, че Димитър няма повече екстендери и се предава първата игра. Теодор повежда с 1-0. Да, наистина това, че Теодор имаше кайджо и успя да махне първи чудовището на Димитър, помогна да спечели играта. Видяхме, че той нямаше никой един хендтрап, но всъщност му и трябваха. Да, интересен факт за стандартното Super Heavy Samurai Test е, че играе само едно кайджо, това, което видяхме. То може да бъде търсен от Clifford Genius. Това е нещо, което трябва всеки един играч срещу Super Heavy Samurai да има предвид. За голям късмет на Теодор, той си го беше изтеглил, а това успя да му спечели играта. Да, също така Къщера Фендер помогна доста да мине през монстрите на Димитър. В същото време той не използва никакви енджин карти, които след това влязаха да се направи фулборда. Да, видяхме Лирилиск Assembled Nightingale, който не успя да се прибори с Фенрир, който можеше да се призоваха колкото пъти е необходимо, да, на полето. Виждаме, че двамата сайддек адвенци. Няколко думи за сайддека. Да, в сайддекът на Теодор има доста интересни карти, които биха помогнали точно в този матчъп. Срещу Purrely
доста хора в самурайите сайдваха спел кенслър, да спират техните спелове. Ако Теодор успее да свържи още кайджута, да маха бос монстър на първито, именно Нуар. Нуар. Мисля, че би трябва да се Нуар е карта, която не успяхме да видим в тази игра на стрим. Но това всъщност е бос монстърът на Purrely тестето. Когато Нуар има 5 материала или повече, е unaffected от противникови карти. Доста от магическите quick play карти на Димитър дават ефекти, когато са тачнати като материал на чудовищата. Нещо, което също не успяхме много добре да видим в тази игра. Но се надявам да успеем да коментираме индивидуално всяка една от трите карти. А именно Purrely Pretty Memory, Happy Memory и Delicious Memory. Те са картите, основните карти, които дават ефекти на Purrely Exit Chudorista. Естествено имаме и Sleepy Memory, новото допълнение от новото издание. Sleepy Memory ни позволява да теглим карта в противниковия Standby Phase, като много силно комбо, което имат Purrely-тата, е именно трап картата, която Repurrely, която успява да ранкъпне нашето Purrely чудовище. След като изтеглим една, две или три карти с Exit чудовище в противниковия Standby Phase, можем да ранкъпнем с картата Капан в Нуар, което не само е босс монстърът, но ще изтегли още една, две, три карти, в зависимост от това колко Sleepy Memory имаме, тачнати като материал. Така изглежда, играчите са готови, да видим дали Димитър ще има последен първи ход във втората игра. Да, Димитър не изглежда да играе някакви специални карти за дискард, както може би сте виждали или ще видите в Purrely стратегиите. Отмен Purrely играчите играят или Shadow, или малък Dark World Package с специалната цел да бъдат дискардвани. Те генерират доста предимство за играча, но за жалост нямат никаква друга употреба, освен това да бъдат дискардвани. Естествено имаме 12 quick play spell, които да ги дискардват. Но не винаги успяваме да съчетаем нещата. Да, може би Димитър е решил, че иска да изключи този допълнителен engine от дека си, в същото време да сложи повече hand trap и engine карти, които да се борят с местата в България. Нека видим, Димитър започва с това, което изглежда като Happy Memory. Не мога да видя добре все още. Но това е карта, която най-вероятно е активирана в Draw Phase, за да играем покрай Draw and Lock Bird. Доста важно. Това е Pretty Memory. Pretty Memory е добре. А и двамата играчи получават по 1000 точки. Нека да видим дали това ще бъде отразено. Решава дискартен отново Triple Tactics Talent. В този случай според мен или има още един в ръката, или просто може да играе през хенд трапфайта на Теодор. А може би е решил, че ръката му е достатъчно силна и талантът не му е необходим. Призвава той веднага Purrely, сега ще видим ефекта. Теодор се замисля дали иска да хвърли хенд трап, дали си той ръката. И виждаме Psy Frame Gear Gamma. Gamma ще негейтне ефектът на Purrely и ще го щупи. Митака решава да отговори с Purrely Happy Memory, което означава, че чудовището няма да се щупи, но ефектът ще бъде негейтнат. Да, Happy Memory е добър начин да запази своето Purrely на полето. Естествено, те може да активира и вторият ефект на Happy Memory, като дискардне Draw and Lock Bird и призове най-вероятно още едно Purrely, или може би дори Purrely, Purrely, черното котенце на архетипа. Мисля той да призвава Purrely. Purrely, Purrely и Purrely. Как да не ги обърка човек? Черната котка. То също има ефект да добави един Purrely spell от дека. Да, важно тук е, че той добавя Purrely, не quick play spell. С други думи, можем да добавим My Friend Purrely, което е continuous spell, или Trapot, Purrely Leap, или най-вероятно можем да добавим и
филд спелът на дека, който Димитър може би не играе. Доста играчи виждаме, вече изключват от естетата си. Видяхме и че Теодор хвърли Ghost Over and Snow Rabbit на My Friend Purrely, при което Димитър директно призвава сините Purrely, а именно Beauty с ефектът на Purrely. И Теодор отново почва с Кайджо. Виждаме отново Кайджото. Махаха Purrely по чудовището. Теодор продължава и слага Superheavy Samurai Prodigy в скала. Просто да използва ефекта. Посреща от Ghost Ogre-то на Димитър. Да, но той има и Normal Summon. И то силен Normal Summon. Soul Piercer. Да, линква го веднага в Scarecrow. И виждаме, че Димитър се предава веднага. Знаеки, че няма. Димитър решава явно да не губи време повече, а да си почине през оставащите 20 минути и подава ръката на Теодор. Видяхме доста бърз матч. 2-0 за Теодор за Superheavy Samurai-те. Да, доста убедителна победа, така и че очевидно помогнаха много.